Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост е Цветан Цветанов, бивша вътрешен министър, а сега председател на парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте, господин Цветанов. Здравейте. Ще започна с теми, които са свързали с предишната ви битност, но съм сигурна, че имате експертиза да ги коментирате. 5 убийства за 7 дена, някои ги наричат показни убийства. Каква е диагнозата? Аз смятам, че ако погледнем по-задълбочено периода последната една година, ще видим, че действително имаме леко повишаване на криминалната престъпност и това може би са вследствие на реформите, които бяха извършени в началото на мандата на тройната коалиция. Защото знаете, че когато се прави една реформа, може би година, година и половина е срока, в който се вижда дали тя работи добре и дали има съответните резултати. В тази връзка сме предвидили законодателни промени, които в момента знаете, че на второ четене ще се гледа закона за МВР в началото на февруари в пленарна зала. И съм убеден, че след това ще има възможност действително да се структурира системата за сигурност по начин, който да бъде адекватен на днешните предизвикателства. Наистина ли мислите, че реформата е довела до увеличаване на тази криминогенна обстановка? То си е зловещо. Веднага мога да ви кажа. С изваждането на ГДБОП от Министерство на вътрешни работи, така? От 1000 служители, които работеха тогава в ГДБОП, които бяха обучени, които цялата държава инвестирала в тях през последните 20 години. В момента около 150-200 човека са в Държавната агенция за национална сигурност. И когато говорим за такива тежки престъпления, които са част от организираната престъпност, които са ги извършили, някой да пита Държавната агенция за национална сигурност за тези поръчкови убийства? Никой. Да, защото там се затворена система. Няма как да попиташ. Човек може да звънне на министъра, на главния секретар, на кого от ДАНС да звънна. Е нарушена полицейската координация в средата за полицейски функции и затова точно искаме да върнем ГДБОП от ДАНС в естествената среда. Това е в Министерство на вътрешни работи, където се намира от 1991 година. Гарантирате, че това ще подобри системата? Ще оптимизира защото, работата. Нали, критиците на тази реформа смятат, че основната и цел е да смените Лазаров и Писанчев, което аз мисля, че може да се случи и без законови промени, ако някой го изговори на глас. Искам да припомня, че законовите промени, които бяха правени 2009-2013, бяха дискутирани с Европейската комисия. Бяха обсъждани публично. А нека да си припомним, май месец 2013 година, как бяха извършени законодателните промени. Дори не бяха направени от комисиите в съответното направление на област и дейност в българския парламент, а бяха направени от Временната комисия, която беше натоварена само с изготвянето на правилника за дейността и функцията на 40. Добре, обаче това унивинява ли наистина ДАНС и МВР сега? Не. Това, че са подложени на някаква реформа и в която се структурират. Имат ли вина за това, което се случва? Това са зловещи убийства. Нали, чувате, че много хора казват, връщат се мутренските времена. Ами, точно за това казваме, че периода 2009-2013 имаше действително респект към органите на реда. Голям респект имаше господин Цветанов към органите. Ами да, чак страх имаше. Не, страх мисля, че повече беше внушавано за този страх, но действително имаше респект, защото нека да си припомним какво се случваше с всички тези поръчкови убийства, отвличания, контрабандните стоки, които минаваха през територията на страната. Нека само да сравним количествата, които бяха задържани в периода 2010 година, само за една година, бяха около 386 милиона къса цигари. А това, което учете правителството Орешарски, беше около 45 милиона къса цигари. Разликата сега, е 10 не съм запомнила на изус тези цифри, няма да споря с вас, доверявам се. Аз ги помня добре. Обаче, и това е изписано и в учета на правителството на Пламен Орешарски за първата година. Добре, обаче не е ли друга истината тази, която каза Борисов, премиера Борисов, че службите са като ветропоказатели. Като дойде Борисов на власт, те ще работят добре, ставаше дума точно по повод на Писанчев и на Лазаров. Те се вика като ветропоказатели. Аз като ги ръководя, ще работят добре. Като ги ръководи Орешарски, ще работят зле. Тук може би трябва да говорим доста дълго време. Няма да ни стигне да времето. Да пробваме по-кратичко. Само да ви кажа по-кратичко, че когато станах вице-премьер и министър на вътрешни работи, и ако проследите кадровото израстване на всички, които бяха на висшите професионални фигури в Министерство на вътрешни работи, това бяха служители, които бяха назначавани и вземаха ръководни позиции в периода на последните 10-15 години. Така. Когато дойде Йовчев, направи едно механично вливане на служители от Държавната агенция за национална сигурност на висшите професионални фигури в
Министерство на вътрешните работи. Защото нека да си припомним, че сегашният главен секретар, той е служител на Държавната агенция за национална сигурност. Да. Шефа на политическия кабинет на господин Йовчев беше служител на Държавната агенция за национална сигурност, господин Великов. Всичките замминистри, които бяха, бяха също служители, бивши на Държавната агенция за национална сигурност. Изгуби се полицейския профил в една изцяло полицейска структура, каквато е Министерство на вътрешни работи, и смятам, че това също до някъде допринесе за този негативен отзвук и всичко това, което наблюдаваме днес като резултат от извършените реформи от хора, които не са запознати в детайли с полицейската дейност. Чест прави на министъра, че започва действително да гледа много професионално на назначаванията, които трябва да бъдат направени в Министерство на вътрешни работи при овакантяване на определени ръководни позиции от хора, които действително са част от системата на МВР в продължение на дълги години. Защото изграждането на един полицай, на човек, който трябва да вземе висша професионална фигура, той трябва да бъде запознат в детайли с дейността на един районен инспектор, на едно районно полицейско управление и, разбира се, с дейността на една областна дирекция и дейностите и функциите, които изпълняват криминална и охранителна полиция, които се надявам, че се надявам това да е целта на тези промени, защото наистина не си струва да се променя закон за двама човека. Така че интегритет на службите ще се обедини криминална и охранителна, ще станат главна дирекция национална полиция. ГДБОП ще се върне в естествената си среда, ще се върне балансиращата роля на президента, с което ще дадем допълнителна гаранция, че няма да има подобен подход, за който вие в момента анонсирате във вашето предаване с тези въпроси, и съм убеден, че по този начин действително ще има обсъждания и ще има принципна позиция както на правителството, така също и на всички тези, които участват. При това положение в добри ръце ли националната ни сигурност, като имаме предвид това, което се случва в Европа? Ето сега, нали видяхте предупреждението, което излезе за атентати в няколко европейски страни, това, което се случва в Белгия, това, което се случи в Париж. Виждате кризата в Украина, в Донбас е страшно. Руската федерация свиква съвета за сигурност. Украинският президент повиква нови части от армията. Просто е нещо опасно. И ние къде сме тук? В момента има огромен риск за всяка една държава по света и респективно, когато говорим за Европейския съюз. Точно за това и вчера, и онзи ден направихме изслушвания както във вътрешната комисия, така също и в комисията за контрол на службите. Бяха изслушани министъра, заместник главния секретар, директорите на специалните служби. И мога да кажа, че колегите действително полагат максимални усилия, за да може да се обменя информация в реално адекватни време с нашите евроатлантически партньори. И точно в тази посока ще работим и за промяна на законодателството, което действително да отговори на днешните предизвикателства, за динамичната промяна на средата за сигурност. И разбира се, това, което в момента полагат като усилия нашите служители заедно с партньорите, тук искам конкретно да заявя. Има изключително добри професионалисти в системата за сигурност на България, които са обучавани и са изграждани в продължение на години и са провеждали съответните мероприятия. Добре. И оперативни сега дела, които всъщност са давали съответните. Сега да се върнем към вътрешната политика и да ви попитам какво може да взриви управлението, освен, както каза президента Първанов с нощи в предаването, нетърпението на ДПС да се върне във властта. Какво друго може да взриви управлението? Смятам, че бях много ясен с декларацията, която изразих от парламентарната група на ГЕРБ в началото на новата сесия в парламента. И много ясно заявихме, че ГЕРБ участва в това управление, загървайки тясното партийните си интереси, но слагайки интересите на България на първо място. Затова сме направили съответните компромиси, за да има това управление. И знаете, че българските избиратели бяха тези, които казаха, че трябва да има такава формула за решаване на това сложно уравнение, което ни зададох. Тук обаче много ясно трябва да кажем, че ГЕРБ е единствената политическа формация, която, участвайки в управление 2009-2013 и сега, когато участва съвместно с Реформаторския блок, подкрепени от АБВ и от Патриотичния фронт, ДПС е извън властта. ДПС не участва в изпълнителната власт и, разбира се, всички тези кадрови назначения, които се правят в момента, те са на принципна основа, за да може действително професионализма да бъде водещ и да можем да върнем това доверие, което беше загубено в рамките на една година и половина. Защото, госпожо Ризова, началото на 2014 година бяха спряни оперативните програми. България беше лишена от възможността да освои над 1 милиард лева по оперативните програми от стария програмен период. Това се случи при това стабилно управление, което имаме днес в държавата, с министър-председател Бойко Борисов, разговорите, които са водени с Европейската комисия, доверието, което вече е дадено към българското правителство, и само последният месец на 2014 година по стария финансов програмен период бяха
осигурени и бяха отпуснати средства над 1 милиард лева за България. Това е така, коментирахме го с вице-премиера Дончев. И в новия финансов програмен период, само за последния месец, има вече по новите оперативни програми 2014-2020 от порядъка на над 6 милиарда лева, което все пак смятам, че е една заслуга за перспективата и единственият възможен вариант за България, това е европейския път. Добре, но нещо може ли да взриви управлението? Разговорите, които водим с нашите коалиционни партньори и с партиите, които подкрепят днешното управление, смятам, че към този етап не можем да говорим за някакъв разрив, който ще доведе до провеждането на пресрочни парламентарни избори. Обаче Местан веща е избори на пролет, ако не отбиете патриотите, ако може и реформаторите. Много са тези, които искат да има хаос, да има пресрочни парламентарни избори, защото всеки иска да има някакви цели, които си поставя в едни провеждащи си избори. Това, което мога да заявя категорично, че днес България се нуждае повече от всякога от подобно стабилно управление, да се подготвим за местните избори, защото местната власт разчита на изпълнителната власт и на тези оперативни програми, които ще могат да дадат възможност действително за развитието на региона и за създаването на предпоставки за повече работни места. Това е така, но понякога замислили ли сте се да отговорите на стремежа на ДПС патриотите да бъдат отхвърлени, отбити от властта? Трябва да правим взаимните компромиси. И днешното управление, въпреки това напрежение, което може би излиза така в публичното пространство, че го има в управлението, аз смятам, че то дори е полезно за стабилността на това управление. Защото винаги това е предпоставка за повече разговори и за повече търсене на компромиси, за да може действително да имаме силно управление. Давам за пример закона за Сметната палата. Нашето предложение беше за трима човека, председател и двама заместник председатели. От разговорите, които сме провели, от вчерашното решение на бюджетната комисия, се стигна до извода да бъдат трима човека, председател, двама заместник председатели и двама човека, които да бъдат членове, но да бъдат избрани от професионалната гилдия и от професионалната общност. Правилно ли разбрах на идеята да се отстранят патриотите от властта? Отговора ви е не, защото правителството е стабилно така. Към настоящия момент не се налага подобен подход и смятам, че въпреки критиките, които се отправят от нашите политически опоненти, въпреки от разговорите и различията, които имаме в подкрепящото се парламентарно мнозинство, аз смятам, че това управление е много по-полезно за България, отколкото без управление или отново да влезем в хипотезата на служебен кабинет и провеждането на пресрочни парламентарни. Защото към пресрочни махате патриотите, ДПС многократно заявиха, че са готови да ви подкрепят, господин Цветанов. Ние категорично, многократно го казаха. Категорично сме заявили, че в този управленски мандат ГЕРБ управлява без ДПС и ГЕРБ управлява с партии, които имаме възможност да съставим стабилно правителство и ние го показваме с действията си и с управленският подход, който реализираме в момента. Добре, обаче аз продължавам да питам, защото ми се струва много особена тази ситуация, в която слушах сутринта Местан при Виктор Яни, който говореше суперлативи за Борисов, говореше ги предните дни, настойчиво говореше суперлативи към Борисов и със същата настойчивост критикуваше патриотите и реформаторите. Сега, как се го обяснявате това нещо? Дайте политически прочит на това, което се случва. Не мога да коментирам в... Нито една критика към ГЕРБ и Борисов. Лошите са другите. Не съм убеден. Има критики. Давам за пример критиките, които се отправят персонално към Цвета Караянчева. Това е местна битка в Кърджали. Вижте, това е политиката. Тя, националната политика, тя рефлектира и върху местната политика, върху регионалната политика. И мога да заявя категорично, че господин Борисов в момента прави абсолютно всичко възможно, за да има този политически консенсус, за да може действително държавата да не се дестабилизира, а да може действително да има диалог с абсолютно всички парламентарно представени партии, но разбира се, формирането на политиките, взимането на управленските решения стават във формат ГЕРБ, реформаторски блок, подкрепени от АБВ и от Патриотичния фронт. Добре. Разбира се, има закони, които бяха приети с едно плавно мнозинство, което това може. Това плаващо мнозинство, какво е? Я кажете, щом заговорихте. Давам за пример плоския данък. Този пример, да. Да, вие знаете. Има и още един пример, нали? За плоския данък
виждате, че ако не беше подкрепата на Движението за права и свободи, там заедно с Реформаторския блок и ГЕРБ успяхме да запазим това, което е една дясна политика. И то, забележете, политика, която е въведена още по времето на Сергей Станишев като министър-председател, когато управляваше. Добре, ама второто плаващо мнозинство щеше да ви взриви правителството. За кое имате предвид? За пенсионните фондове, господин Цветанов. Смятам, че отново се постигна един политически консенсус. И това, което беше заявено както от финансовия министър, така също от вице-премьера Калфин, така също и от премьера, има диалог. И това, което е поето като ангажимент, че в рамките говоря, на тези три месеца... Адмирирате ли плаващите мнозинства? В интерес на България, ако са те, аз ги адмирирам. Добре, сега кажете... И най-важното е да не се променя евроатлантическата ориентация на страната ни и, разбира се, да спазваме тази последователност в политиките, които са заложени в управленската програма, както на ГЕРБ, така също. Още едно плаващо мнозинство по съдебната реформа, господин Цветанов. Вие, реформаторите, и Майя Манолова. Ще се разширява ли подкрепата за съдебната всеки система? Всеки депутат, който участва в съответните комисии, той представлява съответната парламентарна сила. Не, убедили ли сте АБВ и патриотите да подкрепят съдебната реформа? Това питам. Има разминаване относно позициите ни. Разбира се, че тази съдебна реформа с тази стратегия, която ще бъде одобрена в пленарна зала, това ще бъде само едно политическо решение, едно решение на парламента. Но разбира се, че след това вече започва съществената работа по съответните закони и промените. Понеже вие сте в парламента, говорихте ли с колегите си от Патриотичния фронт и АБВ? И господин Първанов снощи каза, че имат много въпросителни, че трябва да е по-широка дискусията, трябва повече да се обсъжда. Правите ли нещо, за да има съдебна реформа? Защото без това не виждам смисъл наистина от управлението. Тази стратегия, която ще се приеме в българския парламент, след това вече започва същинската работа по обсъжданията и дебата по всеки един от законопроектите. И ако няма този политически консенсус, който е необходим за промяна на законодателството или за постигане на квалифицирано мнозинство, което да промени дори и конституцията в някои от текстовете, тогава няма да можем да реализираме всички тези действия, които са заложени в тази стратегия. Тоест, започнали се разговори, нали? Но тук искам да кажа, че тази стратегия не е краткосрочна. Тя е с един по-дългосрочен хоризонт и там, където няма при покриване на и политически консенсус, разбира се, че това ще бъде реализирано на един по-късен етап, когато може да се формира подобно парламентарно мнозинство. На финал мнозинство. Един въпрос. Ще има ли плаващо мнозинство, което да обезсмисли преференциите, като вдигнете прага? Тази тема не е дискутирана в парламента. Вие за увеличаването на преференцията ли сте? По-висока ли трябва да е преференцията? Преференцията е един демократичен способ, с който мажоритарният елемент в изборите може да бъде заложен и може действително да се получи по-добрата пастрота на качествени хора, които да представляват... Така е, въпрос е, нали няма да ограничите нашето право да ви избираме и преподреждаме така, както смятаме, ако сме симпатизанти на вас или на която и да била друга партия. Към настоящия момент подобен подход не е обсъждан. Не е обсъждано увеличаване връзка, на вдигане прага. Единственото, което е свързано с радикална промяна в изборното законодателство, това е референдума, който искаме да бъде проведен заедно с местните избори, защото българските избиратели са тези, които трябва да кажат и за задължителното гласуване, да кажат за електронното гласуване, защото много са българските граждани, които живеят извън пределите на страната и когато има избори, те не са в състояние да упражнят конституционното си право да гласуват, защото или са отдалечени от местата. Чакаме го този референдум отдавна, от една година го чакам. Знаете, че подписката, която беше направена и бяха събрани над 500 000 гласа, тя беше неглижирана от тогавашното парламентарно мнозинство и от българското правителство и затова ние го залагаме това да бъде проведено сега по време на местните избори, за да може действително да се спестят и финансови средства, които биха могли да бъдат разходвани за провеждането на един референдум и когато той съвпадне с провеждането на едни избори, било то местни или други, смятаме, че е по-удачно тогава да бъде проведено, защото срока за провеждането на местните избори е само след 8 месеца. Благодаря за този разговор. А сега какви послания изпрати Джон Кенеди?